първото ми участие на тази сцена, аз ви демонстрирах големи илюзии с малки предмети. Покривах едни монети с карти и се случваха разни интересни неща. Но сега съм решил да ви разкрия как работи магията. Затова тези карти ще ви разкарам от тук. А ви искам да наблюдавате много внимателно и да не мигате. Монетите са в четирите ъгъла, нали? Николаус? Да. Всъщност не, монетите са в този ъгъл. Зрителите обаче ги виждат в редица. За разлика от двамата водещи, които си мислят, че монетите са тук, то само аз знам, че монетите са ето тук. До тук ясно ли е? Да. Или малко избързах? Нека да го... Добре, виждам, че не е ясно. Ще го повторя и ще го направя на забавен каданс. Николаус, може ли на ти? Да, разбира се. Виждаш ли монетите в четирите ъгъла? Виждам монетите в четирите ъгъла. Да, ама не, защото тук са две монети, Николаус. А тук, по-скоро тук са две. Разбира се, като добро мисля, че тук са две, за разлика от Евелин, която вижда три монети. Но повярвайте ми, само професора знае, че тук са четири монети. Разбира се. Професорска работа. Все пак би било добре тези монети да бъдат разделени в четирите ъгъла. Затова нека и да го направя, като започнем първо от тази монета, която ще я сложа в ето този ъгъл. Не този, този. А останалите три монети, тях няма нужда да ги разделям, защото те винаги са били в ъглите. Мисля, че ви е малко трудно да следите монети в четири различни ъгъла, затова ще ги подредя в една редица, за да може да ги виждате всички монети наведнъж. Николаус, колко монети виждаш тук? Моля те, кажи ми. Разума ми казва 4 монети. Не, Николаус, 3 са, а тук е една. Неразумен. Концентрирай се, моля те. Ще имам нужда от правилният ти отговор. Добре. Помогни ми. Колко монети виждаш тук, Николаус? Виждам 3 монети за сега. Не, Николаус, 2 са. Извинявай. Тук са 2 и тук са 2. Нещо не довиждам. Помагал ли си на фокусник до сега? Веднъж... Не съм всъщност, не. Защото и сега не помагаш. Но, но нека да се върнем към монетите. Това е едно прекрасно упражнение при хора, които объркват цветовете или са с липса на концентрация. В смисъл, не казвам, че объркваш цветовете. Аз дори съм сигурен, че отлично разпознаваш цвета на монетите. Който е? Червено е. Николаус, мисля, че виждаш само в червения спектър, защото само една монета е червена, другите са черна, жълта и една синя, която синя монета от време на време изчезва. Всъщност не изчезва тук, е, но ти не си концентриран. Добре, нека да пробваме нещо друго. Само с две монети. Една жълта и една синя. Ако се затрудняваш, може да ми казваш червената в ляво или червената в дясно, но повярвай ми, жълта и синя са. Избери си един цвят. Жълт или син? Жълто. Жълто. Добре. Жълт я покриваме. Искам да ми кажеш коя монета с какъв цвят отива при жълтата монета. Синята монета отиде при жълтата монета, Юри. Николаус, явно ти си искаш, защото тук си само жълтата, а синята винаги си е била тук. Още два санса, между другото, и ще оправя и концентрацията, и цветовете. Така, сега ще ви науча как се прави това нещо. Аз съм единственият фокусник, който ще ви научи. А това нещо се прави с... Не е с 4 монети, а е с 6. Познавах един човек, който го правеше с 4 монети, но винаги го хващаха. Но за начинащи фокусници е добре да се използват 6 монети. Разбира се, аз не съм начинащ, използвам 8. А в действителност са 10. Това са моите 10 монети.
Но когато съм в добро настроение, мога да използвам 12, по някой път са 14, а в случая използвам 16 монети. Ако има някакви въпроси, после може и да отговоря, но сега ви казвам едно на здраве! Браво! Това беше от мен, благодаря ви за вниманието! Браво!